Здравей, скъпи приятели, гостът ми е Велков. Намирам се в сърцето на Родопите в смолянското село Славейно. Тръгнали сме по следите на сигнал за телефонни измамници, които са стигнали до тук, за да ловят нови жертви. Намираме се в дома на госпожа Злата Маринска. Госпожа Маринска, какъв е проблема? Защо се обърнахте към господаря на ефира? 7 ноември 2012 година към 12 часа се обадиха по домашния телефон, че най-напред чух гласа на дъщеря ми: майко, пострадах, моля ви, спасете ме веднага. След това се обажда доктор Здравков от окръжна болница Пловдив. Няма хирург с име Здравков в окръжна болница Пловдив. И ми каза: дъщеря ви ни я докараха със спешна помощ, има 3 щупвания на крака, засегнати прешлени, в момента е неподвижна. Аз заплаках и се разтреперих цялата, и той повтаряше: госпожо, успокойте се, госпожо, успокойте се. Вие сте в здрави медицински ръце. Аз съм доцент с 32 годишен стаж. Значи не е просто доктор, а доцент, и то Здравко. И дъщеря ви ще можем да спомогнем, ако направим спешна операция. Но операцията струва скъпо, 8400 лева. Точно същата сума имала жената в банков депозит. Как ли са научили това измамниците? Отидахме до Смолян, аз изтеглих пари, защото имах продажба от бащиния. По телефона, всичко беше блокирано. Телефон, GSM, всичко беше блокирано. Как телефонния измамник е успял да блокира GSM-а на жената така, че да не може тя да се обади на дъщеря си? Като изтеглих парите, той, доктор Здравков, постоянно по GSM-а ми се обажда. А как и той ни каза пред двора на стоматологията. Ние отидахме и там видяхме човек, той наочакваше. Придадохме парите и толкова. И хванаха ли го в крайна сметка този телефон измамник, който ви е взел тези 8400 лева от вас? След няколко кратни такива обаждания от Пламен Михайлов, който беше водещ от МВР Смолен, ходихме на проверка да познаем сред няколко лица, на кое лице сме придали парите. Очна ставка. Да. Не очно, така беше пред тъмно стъкло. Аз казах номер еди кой си, на него му придадах парите. Красматка, този човек, който от вас е взел парите, какво случва в момента с него? Полицията го намерила кой е, но какво прави прокуратурата? Пламен Михайлов ни показа и ни каза: ние за сега имаме задържан открит Димитър Симеонов, който е от град Смолен и е привозвал парите до не знам къде си. Крайна сметка, аз давам парите на дадения човек, той ги поема. Второ нещо, в дознанието и благодарим на МВР, лицето на Михайлов, че след известно време човека го хващат, признава. Не, как може? Извършител, как известен, скъп приятел. Как може извършител, който е взимал парите, признава и да няма последствия? Скъп приятели, сега отиваме към къщата на заподозрения. Да видим какво ще се случи. Скъп приятели, нашия екип мина през чукари и баири, за да стигне до Димитър Симеонов. Там е самак, ще му даме значи, камера. Само това ми кажете. Да на място. Добре, само това ми кажете. Разбрах ви. Кажете ни, дай, не. Не. Намираме се в един от кварталите на Смолян, където трябва да живее човека, присвоил незаконно 8400 лева от Златка Маринска. Сега го търсим, да видим дали ще го намерим. Димитър Симеонов си живее и днес на свобода в голяма къща в махала над Смолян. Той дори участва в парламентарните избори през май миналата година като представител на ДПС в една от секциите. Скъп приятели, наш екип мина през чукари и баири, за да стигне до Димитър Симеонов. Здравейте, Миското. Да, какво да му предам? Той е бил нощна смяна и спи. Да му събуди ли? Ами, хубаво е, да. Обяте, а мами Митко още спи. Става за депутат, момчето. Нещо трябва да му предам. Не може ли аз на му майка да ми кажеш на мен? Ето го и самият Димитър Симеонов, цял целеничък. Ние сме господаря на ефира. Да ви питаме, случва ли се някога да се обаждате по телефона на възрастни хора за да им искате пари?
На миска пари? Да. Не, не се е случвало такова нещо. Не видите вътре навътре навънка? Ами, примерно да ми казвате, че някой родина е пострадал до нещо. Много ви моля, скрийте камерата. Много ви моля. Да плене да вътре! Да, поне въснете! Вода ли ще се случва? Поне вода и! Колко ли хора вече са пили по една студена вода? Та сега и нас иска да уредят! Че ние сме... Има какво да опача! Ще бъдете добри? Да. И искате добри относки, за да ви дадете на вас добри относки. Ние сме да питаме сина ви дали наистина има нещо такова. Митко, има ли нещо такова? Случва ли се? Повече, че... Само това ми кажете. Остане на място. Добре, само това ми... Ще ти да ми кажа. Разбрах ви. Казах ти. Не, не, не. Кажете ни да или не. Не, не. Не, не. Това е сина ми. Значи, оставете ни на мира. Тая шапка ще докажеш, че не си да ги бъдам път. Като не успяха да вземат камерата, барем шапката на репортера да отмъкнат. Да не са капо. Не си навътре ти. Чакай малко, чакай малко, бе. Тук сме дошли, за да разберем наистина има ли такова нещо. Обяснете ни го като хора, вижте, бутнахте майка ви. Казах, сега замерите, добре. Псувайте още. Скъпи приятели, виждате какво се случи в този квартал на Смолян, където живее Димитър Симеонов и неговата майка. Нападнаха екипа на Господаря на ефира, заради това, че попитахме дали наистина Димитър е взел тези 8400 лева на жената. Много съжаляваме, че институциите в България не са се взели ръце след този случай. Надяваме се след изучването на този репортаж, показаната агресия, която видяхте към нашия екип, все пак институциите да се вземат в ръце, защото точно заради такива прокурори, като тези в Смолян, хора като Димитър и неговата майка стоят на свобода и продължават да тероризират възрастни хора от региона на всички градове на България. За Господаря на ефир от град Смолян, аз съм Илиян Велков.